Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с поредицата Битката в София. Първите в листите отговарят. Поредността на провеждане на интервютата е съгласно жребия на районната избирателна комисия в 23-ти многомандатен избирателен район в София. Времето, с което разполагаме, е 30 минути, както всеки път в тази поредица от интервюта, съгласно регламент е подписан между Българското национално радио, политическите партии, коалиции и инициативни комитети. Може да гледате на живо във Facebook страницата на Радио София, както и в платформата Аз избирам, която се намира на страницата bnr.bg/София. Днес наш събеседник е Бонка Василева, представител на партия Демократична България, която се кандидатира в столичния 25-ти многомандатен избирателен район, 25-та в листата с партии и с преференция номер 2. Да, номерът на Демократична България е 25-ти номер. Моята лична преференция е 102-а, нали? За да 102-а, точно, да, така, точно, да, така. С каква нагласа влизате в поредните, в последните 3 години, вече и аз загубих връзката, избори, които ще се провеждат у нас? Първо, нали, да кажа добър ден и здравейте на вашите зрители и слушатели на Радио София и честит национален празник. Нали, трябва да се гордеем и да уважаваме всички наши национални празници. Сега, Демократична България, как влизаме? Готови. Защото мога да ви кажа накратко или на дългата история. Нали, имаме 30 минути, както ви прецените. Кратката история е, че реално добро управление на България, разумно управление на България не може да има без Демократична България. Това е краткият отговор. Дългият отговор е, мога да ви изборя 20 причини и мога да започна с диверсификацията, една от причините. Газовата, енергийната диверсификация на България, независимостта на нашата и изчистването на съдебната система и съдебната реформа, изчистването на корупцията във високите и ниските етажи, където си пожелаете, защото корупцията е проява държавата ни. Всичко това са елементи, с които Демократична България знае как да се справи и има работещата формула. Ние може да я дадем в следващото управление, ако на 2 октомври хората изберат разумната позиция и разумната партия. Тези хора, които гласуват емоционално, трябва да си зададат въпроса: редно ли е за пореден път да пускаме държавата в емоционален избор? Не. Този път България трябва да направи разумния си избор. Предлагам ви да се върнем назад, като ви попитах как влизате в изборите. Заговори се доста преди да започне предизборната кампания за това, че партиите, които гледат в една посока, които имат общо мислене, е съвсем нормално в тези времена, в които Европа е несигурна и целият свят е несигурен какво точно се случва и след решенията вчера на Путин е ясно, че живеем в един цайтнот общо взето. Не трябваше ли да се седне на една маса и да се разговаря, за да се поемат ангажименти преди изборите, а не това да се случва след това? Вижте, ние към продължаваме промяната имахме позиция, че трябва да се явиме заедно. Но въпреки, че те отказаха, нали, това е ясно, те направиха този свой избор, има и нещо хубаво, защото сега гласоподавателят може да избира. По-ляво насоченият гласоподавател може да избере Продължаваме промяната, а център дясното да направи избора към Демократична България. Така, нали, може да събереме по-голям, наистина да събереме по-голям вот в една посока, нали, за реформаторско управление. Защото няма как сега да ви дадем отговор дали е могло да стане нещо. Принципно да, но такава е реалността. Не се случиха нещата. Така политическите лидери взеха такива решения, партийните лидери взеха такива решения. Затова работиме с фактите. Сега Демократична България расте в момента, е с нарастващ тренд. Трябва да го задържиме, за да получим максимален брой гласове, които да са гарант, че евроатлантическата посока на България ще бъде запазена. Защото вие сам го казахте. Тази война, която е на нашата граница, е много опасна. Не само опасна чисто, нали, говорим и икономически. Тя е много опасна за нашата национална сигурност, защото тези 300 000 военни, които Путин, нали, ще мобилизира, 300 000 руснака, които ще изсипе в този конфликт, те само ще ожесточат допълнително конфликта и той ще стане максимално брутален и кървав. Това е
Няма изход, освен ако ние не бъдем твърди, и евроатлантическата посока на демократична България трябва да бъде зададена в следващото управление, защото има два пътя. Вие виждате, че има и такива прокремълски слуги и руски такива проксита, които в България целят, нали, за отклоняването и на нашата посока, която сме поели. Това ми за диверсификацията, като цяло да поговорим след малко. Вие вече бяхте в предишното правителство, част от четворна коалиция. Когато някой чуе четворна коалиция, особено политическите анализатори, общо взето не предвещават дълго бъдеще. Сега при положение, че един играч вече около 4% бариера, но има нови играчи, има ли партии, с които от сега знаете, че бихте направили компромис или бихте седнали на една маса, за да гледате в една точка? Вижте, след войната линията е ясна. Всички партии, които гледат в тази посока относно Газпром, позициите, те трябва да имат ясни позиции относно Газпром, относно конфликта, да вземат страна относно конфликта Украина-Русия и съответно разграждане на модела ГЕРБ-ДПС. Това са основните червени линии, които ще сложат, как да кажа, те ще бъдат сложени на масата при преговори. Демократична България няма да прави компромис по отношение на тези три червени линии. Газпром, конфликта Украина-Русия и модела ГЕРБ-ДПС. А притесняват ли ви първоначалните тези проучвания, които се правят за предварителните резултати? Какво да очакваме от изборите? Както ви споменахте и за партии, които се появяват, може би, заради емоционално гласуване. Вижте, социологията в България често се използва като така, как да кажа, да подклаждат дадени резултати нагоре, надолу, често изкривяват самата действителност. Аз очаквам Демократична България да има много по-добър резултат от това, което социолозите ни дават. Аз очаквам резултат, може би, от миналата година, април месец, а може и по-нагоре. Всичко зависи и този конфликт, между другото, който се разраства, и Украина, нали, и изявлението на Путин, нали, за мобилизация, той допълнително ще даде отговор в нашият, как да кажа, той допълнително насочва избиратели към нас, защото ние сме основния противник на този Путинов режим в България. Разделя ли се България на русофили и русофоби в момента? Не. Вижте, русофилите са една малка част и ние не можем да ставаме заложник. Нашата европейска, как да ви кажа, нашето европейско присъствие, нашето европейско бъдеще не може да става заложник на една шепа тук политици, русофили, нали, които имат собствени икономически интереси от това, което правят, и една група хора, нали, за които именно тази шепа политици се борят. Няма как. България е ясно къде е. Тя е в Европа. Тя е избрала и е направила своя цивилизационен избор. Няма как да се върнем към Евразия и да търсим някакви там Беларус, да ставаме Беларус. Това е тежко, лошо бъдеще за България. Ние трябва да отиваме към Европа и да ставаме все по-лоялен и все по-надежден партньор на Европейския съюз и на НАТО. Двата е големи съюза, в които членуваме. Ние трябва да превъоръжиме, между другото, армията си, и то с натовско въоръжаване. И това са неща, Шенген, еврото, нали? Това са въпроси, които трябва да се случат в следващите 1-2 години, за да може ние наистина да влезнем в пълноправно членство и наистина да ползваме всички възможности на Европейския съюз, както за отбрана, така и за благоденствие, нали, на икономиката и за социална защита на най-слабите. Вие казахте преди малко, Демократична България се развива и расте. Как се случва това, когато си в една коалиция? Не е ли така, че когато си в коалицията, по-скоро можеш да попаднеш в сянката на решения, които се взимат коалиционни, които могат да навредят? Как успява Демократична България да се развива в една коалиция? Демократична България, имате предвид за нашата коалиция, ние сме в коалиция от три формации. Не, говоря за голямата коалиция, която беше в предишния парламент. Голямата коалиция беше една управленска. Ние първо нямаме коалиция нито с БСП, нито с ИТАНА. Нашите договорни отношения бяха с мандатоносителя, Продължаваме промяната. Нали, хубаво е да изчистим тези параметри. Ние имаме отношения, защото Продължаваме промяната като мандатоносител, реално те трябваше да си осигурят това стабилно мнозинство, което да излучи съответно, нали, и кабинет, и да има управление. Ние подписахме с тях, имахме министри, да, наистина министри заедно с БСП и ИТАНА, но нашите договорни отношения са подписани с Продължаваме промяната.
Реално ние с тях подписахме споразумение. Тоест, нали, продължаваме да промяната се подписва с три партии, вие лично не подписвате. Точно с БСП така, или с... точно така. Точно но все така. Пак и вие участвате в тази коалиция. Разбира се, че участваме, но основно отговорността е на мандатоносителя. Нали. Ние като един от най-малките партньори, нали, в това управление, съответно, нали, излучихме нашите представители във властта. Мисля, че си свършихме добре работата в тези 7 месеца и отговорихме на очакванията на нашите гласоподаватели, гласоподавателите на Демократична България. Като казахте 7 месеца, в последните години, като че ли правителствата, които управляват и които се избират, управляват горе-долу точно толкова, колкото служебните кабинети. Кой ни управлява повече в момента? Има една такава статистика. За съжаление е много, много опасно. България наистина може да влезне в една такава спирала от служебни кабинети. Сами аз понякога не разбирам, като кажа, служебният кабинет е там, за да подготви само изборите. Изведнъж да, се оказва, е, че се взимат доста решения. Други правят се планове и така нататък. Да, така е. Факт, в момента двата служебни кабинета така прекрачиха малко прага на задълженията, нали, които имаха. И ние виждаме, че господин президента, господин Радев, доста така умело започна да назначава и да маха хора дори в тези... Между другото, това е много опасна тенденция. На ключови позиции в управлението на държавата и в службите се назначават хора на Радев тихомълком, без конкурси, без общо, нали така, съществуване, нали, на парламента. Не се ли разклащат така всички тези институции? Защото след това идва някой друг и той го сменя. Обаче, примерно, както казахте, 7 месеца правителство, после пак идва служебен кабинет. Служебният кабинет трябва да има една основна роля, това е да организира честни избори. Нека служебният кабинет да си хваща там гласовете и тези, които наблюдаваме в момента, спекулации, които се вършат, тези фалшификации, нали, купуване на гласовете. Нали. Те забравиха някакси да гонят купувачите на гласове. Аз не мога да разбера какво се случва в държавата в момента. Ние имаше няколко акции, които бяха заловени. Минимални акции, някакви палиативни, нали, такива дейности, които изпълняват. Не. Служебният кабинет трябва да прекрати тази порочна практика, защото в градовете, аз ви казвам, ние сме членовете, нали, и кандидатите за народни представители на Демократична България са навсякъде между хората. И ние чуваме постоянно от някъде някой казва, има схема там, има схема. Значи тази схема е достояние на всички, но полицията само не е чула, нали, съответните органи не са взели мерки. Как така става? Явно това е целенасочено покровителстване на този процес. Затова нека служебния кабинет да се насочи на там да организира честни и открити избори, а другата работа да остави на действащия парламент, защото България, вижте, България може да се управлява единствено стабилно, само чрез действащ парламент и редовно правителство. Всичко друго е абсолютно недопустимо и ще изпуснем юздите, нали, на държавата и всички тези кризи, икономическа, социална, дори и кризата, нали, за нашата национална сигурност, ще бъдат изпуснати сериозно. Казахте 7 месеца, вие бяхте в управлението 7 месеца при предишното правителство. Сега имаме служебен кабинет. Предполагам, че Демократична България влиза с нагласата, пак отива на избори с нагласата, пак да бъде в управлението. Тази пауза и този служебен кабинет, може ли да се каже и поне вашето мнение, какво е, връща ли назад работата, която вие сте вършили в последните 7 месеца? Този служебен кабинет прекрачва общо взето своите задължения, връща, неговата роля е да продължи това, което е оставено от редовния кабинет. Ето, например, давам ви един пример конкретен. Тези танкери, които служебния кабинет отказва, ми как така? Как така реално той не можа да свърши тази работа, да организира този процес, за да имаме ние спокойна зима. Защо го направи? За да ни тласка пак към Газпром. Разбирате ли, служебният кабинет върши една, как да ви кажа, една двойна игра. Той едностранно, нали, по някакъв начин сява смут, сява в хората, нали, някакво напрежение, че ще бъде студена зима, че ще бъде гладна зима, че ще има инфлация, хората са притеснени. Между другото, хората наистина са много притеснени, а не обяснява спокойно да каже, че реално България не е чак толкова зависима от руския газ. България е един от сериозните производители на електроенергия и продавачи на електрическа енергия. Ние може да посрещнем зимния сезон. Естествено, ние трябва да си уредиме задачите, нали, които са да осигуриме азерския газ, да осигуриме пускането на тръбопровода, който е към Гърция. Нали. Това са неща, които служебният кабинет трябва да свърши. Диверсификацията, в крайна сметка. Да. Ние разговаряме за 22 септември, деня на независимостта. Така е. Колко може да говорим за независимост на България през 2022?
За съжаление, малко, защото ние имаме, първо, имаме една съдебна независимост, която не се е случила. Реално, съдебната система не е реформирана и тя е зависима от различни сили. Не се изтърка, вижте, не. Това няма никога да се... Те не разбраха. Да, защото то по същия начин и това, което говорихме, когато говорихме за путинския режим и за именно тази зависимост, която ние имаме от Русия, сега хората я виждат очевидно как се случва. Именно за газовата независимост, демократична България, знаете ли от кога говори? От 10 години. От 10 години ние говориме за да имаме независимост с гръцката връзка. 10 години тази връзка не можа да се построи през управлението на Борисов. Той построи Северния поток, за да ни направи още по-зависими, а не стига, че го построи, нали, през нашата територия, но той го построи с нашите пари. 3 милиарда и кусор там отидоха. Ние си платихме на Газпром, за да го построиме. А частта, която е в сръбската, нали, която минава през Сърбия, е построена за сметка на Газпром. Тогава, как си го обяснявате? Каква е тази зависимост? По-независими. То е ясно, че винаги ще зависиш от някой. Нали, ние сме свикнали с твърдение, че България енергия е малка държава, от която не зависи много неща. Всичко зависи от това как гласоподавателя, какви решения ще вземе първо. И второ, ние трябва да имаме няколко независимости. Енергийната независимост, която е супер, супер важна за нашата икономика, за нашата държавност, за всичко. Трябва да имаме независимост по отношение на тези реформи, които трябва да са в съдебната власт, в прокуратурата, всички тези реформи трябва да се случат. Също трябва да имаме зависимост срещу, как да ви кажа, хибридната война, която путинския режим провежда в България. Не е много деликатно изведнъж да отрежеш цялата тази връзка в момента? Защо да режеме? Защо? Какво е решението? Ама ние не режеме нищо. Ами с Путин трудно се преговаря в днешно време. Ама ние защо? Ама вижте, ние не... Как да преговаряш с някой, който не иска да говори с тебе? Путин, първо, айде да вземем, например, Газпром. Газпром спира доставките към България. И той казва, ще плащате, еди как си, ме чакайте малко. Ние каква държава сме? Ние имаме действащ договор и там е записано точно какво трябва да плащаме и как да го плащаме. Изведнъж, едностранно, нали, някой решава да се плащаме утре, той може да ни накара Газпром да плащаме в жълтици. Или в жито, или не знам. Това са безумия. Трябва да се използва, да си... Какъв трябва да бъде тонът там? Тонът трябва да бъде абсолютно твърд и ние да си търсим вариантите за това да бъдем енергийно независими. Това е тона. Когато ти си независим, нещата се случват по друг начин. Не може един човек, един режим реално да наказва цяла Европа. Защото Путин, вижте, Путин наказва не само България. България е съвсем малка в геополитическия интерес на Путин. Путин иска да накаже Европа и да покаже мощ срещу Европа. Неговата позиция, именно като държи кранчето за гъста, е точно такава. Да накаже всички държави, които застават на страната на Украина. То е ясно. Там няма някаква друга визия или някакво друго разбиране за политика. Там има спирам ви, пускам ви. Това е както аз кажа. Това е недопустимо отношение, нали, и недопустимо позициониране на България в едни такива отношения. И ние как си, аз тук чувам, нали, гласове. Ние трябва да бъдем балансьор. Балансьор на какво? На мирни преговори. Как ще стане? Има предвид къде заместват България. България трябва да бъде лоялен партньор на Европейския съюз. България трябва да защитава собствените си национални интереси, защото Европейския съюз ще търси варианти общо да се справиме с този проблем. Защото Путин не е заплаха само за Украина. Защото сега Украина воюва, нали, чисто физически с сила, с територия, с инфраструктура, за да запази Европа. Защото ако не бяхме член на Европейския съюз или на НАТО, давате ли си сметка къде можеше да е България сега? И дали нямаше ние да сме тук в тази ситуация, нали, по този начин да се отбраняваме? Напълно е възможно. Така че не трябва да подценяваме външната политика и имперските амбиции на Путин. С Путин, с терористи не можеш да преговаряш. Това е истината. Няма как малка България да преговаря с Путин на базата на какво? Ние да сме умиротворител на кого? Тоест, каквото прави Европа, това реално би трябвало да правим и ние, защото има страни, които са в Европейския съюз, но имат така малко по-различно поведение. Веднага сещаме за една Унгария, например. Да, и тя получи своя отговор и санкции. Нали? Ние не искаме това. Ние искаме да имаме благоденствие на нашата общност, на нашия народ, на българите.
Ние се интересуваме от това, а нашата роля като политици е трябва да защитаваме основно националния интерес, каквото и да ни струва тази позиция. Защото националният интерес на България минава през Европа и винаги е бил през Европа. Връщайки се към историята, вие виждате колкото пъти сме били в орбитата на Русия, тук не са се случвали нещата. Колкото пъти сме тръгвали там, където ни е мястото в Европа, толкова повече България е дърпала нагоре и икономика, и права на хора, просто във всяко едно отношение. Нека се върнем сега към България, нека се върнем към регионите, нека се върнем към нещо, което вие също споменахте в началото, корупцията. Уволнява се един шеф, само че така не се решават никакви проблеми. Дали ще е на районно управление, дали ще е на друга институция, много надолу се разпростира тази корупция. Как трябва да започне борбата там? Така е. Корупцията, между другото, както по високите, така и на най-низките нива, е в... тя е обхванала в плашите размери. Нали? Аз самата, между другото, бях заместник мет в един столичен район. В Оборище. И мога да ви кажа, че това, което заварих, заварих една изплашена администрация, която трудно реагира на предизвикателствата. Има предвид много, има много управление и аз виждам един стар модел. Разкрих няколко скандални сделки, преотдаване на имоти, нали, в които столична община губи милиони. Буквално милиони от взимането на един частник, една частна фирма, която преотдава незаконно. Това е корупция на всички етажи. Единственият шанс да се бориш с корупцията е да застанат хора, които нямат афинитет към корупцията. Къде са тези хора? Ето, в Демократична България има такива хора. Само там? Надявам се да не е само там. Надявам се искрено да не е само там, защото няма как да се справим само Демократична България с корупцията. Корупцията трябва да е и в нас. Тоест, когато човек отиде на едно гише, давам го примера, и когато не са му изрядни документи, не да търси начин, за да се случат нещата без изрядните документи, а той да търси начин да направи изряден на собствения си и бизнес и всичко, нали, което има като желание към общини, към министерства. Няма как да се случи, ако ние самите сме, как да ви кажа, научени да рушветираме и корумпираме. След като има партии, в които със сигурност има по-талантливи хора, повече хора, на които им се работи, които имат желание да направят наистина промяна, защо българин отказа да ходи до урните? Писна ли му? На българин му писна, ми просто някак си се получи така, че отвсякъде го демотивираха. Българин е един демотивиран човек. Аз, между другото, скоро бях в едно студио с Възраждане и се очудвам, нали, че една част от гостоподавателите на Възраждане са хора, които работят в чужбина. Давате ли си сметка? Това са тези хора, които работят на наемен сезонен труд в чужбина, за да хранят семействата си, бебетата, децата си, нали, в България. Но това не е изненада. Хора... Винаги има, почти винаги в последните 15 години има партия с националистическа ориентация. Да, факт. Обаче въпросът е, че Възраждане казват, ние ще разгледаме нашето членство, нашите договори към европейския. Хайде, обяснете вие на тези хора, които имат доход благодарение на работата си в държави от Европейския съюз, че те няма да имат правото да работят в чужди държави, няма да имат правото да учат, да пътуват. Как ще стане? Какво ще трябва да се върнат в местата, където няма работа? Как ще си гледат семейството именно тези хора, които искат да подкрепят този човек, който ги лъже, буквално ги лъже? Защото неговата игра, нали, айде сега, за да не влизам в обяснение, нали, какво е Възраждане, неговата игра е ясна, нали, този сегмент да бъде максимално укрупнен, защото там минава през една субсидия, едни пари, едни имоти, къщи там до езерото. Това е политически театър на определени формации и чакащи момента за златен пръст. Къде са основните избиратели на Демократична България? Знаем, че в София има най-малко такива. В регионите как се справят? Навсякъде са избирателите на Демократична България. Както и в малките населени места, ние с тях се срещаме, така и в големите градове и големите градски центрове. Но основно избиратели, вижте, на Демократична България, ние имахме една вълна, която по някакъв начин пак се щупи, именно защото, как да ви кажа, тези задкулисни сили, които са на реставрацията, ако мога да ги нарека, те си изпълниха мисията много добре, че си тъна. Разбирате ли, те просто тази енергия, това, което миналата година колкотеше по площадите, тази енергия и вяра на хората, че ще има проблеми. Е било притъпеното. Реално тя изпуснаха парата, че си тъна. Те излъгаха гостоподавателите си, те излъгаха хората, които повярваха на ИТАНА
и рано употребиха за собствени интерес именно тази енергия. Сега ние трябва пак да събираме, пак наново тази енергия, но тази енергия, повярвайте, след тези избори пак ще я видиме. Аз съм оптимист в това, защото има една голяма критична маса от хора, която няма да се съгласи да живее зле и която ще иска за собствените си деца да живеят добре. Точно тази критична маса от хора, това са нашите избиратели. Тази мислеща маса от хора, която иска добър живот за децата си, за родителите си, за самите себе си. Да живее в една нормална държава, не корумпирана държава. Не държава, където нещата се случват някъде или някъде. Колко време трябва да стане? Това е ясно, че не става с магическа пръчка. Колко време според вас, при едно такова управление, в каквото на вас ви се иска да участвате, колко време е нужно, за да се изкоренят поне тези основни порочни практики? Няма да кажете 800 въпрос. Ни предполагам, да 800. Но трябва да има някакви срокове. Отговор чисто времеви, защото това е един по-дълъг процес, но процеса, знаете ли, защото сега след тези избори предстоят и други редовни местни избори. Ама аз това ще да ми е последния въпрос, защото ми стават малко минути. Аз за друго ще да ви попитам, но пак и за следващите избори. С хора от политическата сцена, които няма да участват на тези избори, правихме разговори и казаха, тези ще ги пропусна, ще се запишем на тези февруари-март. Те вече по-ново. Как гледате на такава мисъл? Това е една следваща оборка. Нали? Аз съм против това да се правят, така както се казва, хвърляне на боб, какво ще се случи след 2 октомври. Защото, вижте, хората по районите, малките населени места не искат нови избори. Защото това е... Мисля, че в София и в големите градове не искат нови избори. Нови избори, бизнесът не иска нови избори. Малък, голям, всякакъв бизнес не иска нови избори. Единственият шанс да дадем стабилност е да намерим някаква формула за управление, но тази формула не трябва да минава все пак през някакви компромиси, които демократична България не може да направи за себе си. Все пак и с нашите избиратели. А тези избори, които сега ще се случат на 2 октомври, понеже вие намесихте местните избори, които предстоят след около година, ще имат ли някаква ориентация партиите, какви са нагласите на хората? Ами аз гледах, между другото, последните избори, които бяха парламентарните, за София, нали, конкретно. Аз, между другото, съм и председател на Демократи за силна България, София. Бях избран за такава преди няколко месеца. В София Промяната и Демократична България имат над 350 000 гласа. Това е страхотен ресурс. Това показва, че има една огромна, огромна критична маса, която е срещу това управление, което е в момента ГЕРБ-СДС. Имате предвид на общинско ниво дори? Това е на последните парламентарни избори. Това е критичната маса. Тук софиянци няма да позволят според мен следващото управление на този модел, на ГЕРБ. На Фандъкова, в нейни образи, нали, преродена. Няма как да стане. Ще има ново управление през големите градове, аз в това съм убедена. През след местните избори политическата карта в България ще бъде предначертана по нов начин. Но не гледате към февруари и март, като евентуални месеци, в които пак не може да гледам. Надявам се да не гледаме и надявам се да получим достатъчен брой гласове, за да не се случи точно това нещо, да влизаме в една спирала от избори. Защото тогава още по-малко хора ще отидат дурните. Не знам колко хора ще отидат дурните, но тогава ще има още повече купени гласове. Това, за което говорихме. Не свършва ли тези пари вече? Купения вод е много лесно, как да ви кажа, купения вод много лесно изкривява всичко, когато хората не са активни. Затова призовавам хората да бъдат активни, за да може да се неутрализират тези брокери на гласове, които тероризират цели райони, които държат съдбата на голяма част от населението. Остава ни по-малко от минута. Добре. Как ще накарате вашите избиратели и въобще избирателите да отидат и да изберат 25? Не знам, просто ще ги помолим. Моля ви, хора, гласувайте с номер 25. Този път гласувайте за разума, за тези хора, които са били постоянни и на които може да проследите политическото си ви в годините. Демократична България сме точно такива открити хора. Ние сме между вас. Нашата кампания е между хората основно. Това беше Бонка Василева, наш събеседник в битката в София. Първите в листите отговарят. Тя се кандидира в столичния 25-ти многомандатен избирателен район с бюлетина 25, преференция 102. Това беше всичко от нас. Хубав ден!